Компания Жени не можаха да победят категорично Станислав и Габриела. Затова ще има още една битка между тези две двойки, за да се определи победителят при тях. Играта е отборна и ще играят заедно. В първата част от играта Жени ще трябва да премине с въжето през няколко намотки, които са върху голяма гума. Нейната цел е да достигне до Ваня и Ваня да започне да се разплита от въжето. Когато мине през въжето, Жени вече ще се освободила от гривната и ще го чака в финалния етап на въжето, където Ваня ще трябва да се размотае, следвайки пътя на въжето и излизайки с гривната си на края му. Тогава започва следващия етап. За Жени има по-малка, разбира се, за Ваня има по-голяма гума. Те ще трябва чрез премятания на гумата да преминат през това около 12 метрово трасе и да изкарат гумите с целия обем извън жълтия маркер. Когато това се случи, аз ще им спра времето и ще видим другите как ще се справят. Надяваме се спасим от елиминация, мисля да не отидем на елиминация. Готови сте, пожелавам ви успех! 3, 2, 1, старт! Така. Не така, не така. Бе, дърпай си го. Да. Чакай. Добре. Опен, супер. Добре. Ти са въжетата първоначално, сега Жени трябва да следва въжето. Добре, точно Жени така. Се справя до тук. Точно така, изпо... Сега трябва да следва. Ръка, на нея ще е доста по-трудно, защото е по-едра в раменете, так, като цяло да. От другите момичета. Супер, супер. Дърпай си го това, точно. Нищо, нищо, дигни го. Не съм играла подобен тип игра, въпреки че имам много формати с преплитания в подобни неща, но те са обикновено фиксирани дървета, а не такива като степенки, докато тук е гума, която се движи и е много тежка. Така. Издърпай си го. Така. Продължава да следва Жени въжето. Да, тя си прави точно това, което трябва точно да се направи. Така. За всичките двойки има една плетка. Да. Да видим дали ще се справи. Трябва да минеш под нея, май. Много играта, освен силова, е и много мисловна. Да не се така, върне обратно. Тая, точно така, тая дупка. Супер. Нищо, Мали, нищо. Жени, добре ли си? Да. Не усетих като падна върху мен да е нещо много тежко, но все пак си е тежко да я вдигнеш като падне, така че гледах да я задържам колкото се може по-права. Жени е много трудно, но се справя отлично. А, така. Продължава да... Много добре. Добре се справи до тук, Жени. Сега трябва само да проследи пътя на въжето и да успее да излезе към Ваня. Добре. Дигни си го това, точно и минаваш. Добре, супер. Жени се справи отлично. Леко, трябва бавно. Трябва само бавно, да отидеш до Ваня. Ваня, ти си. Ваня преминава първи път. Жени, вече може да се освобождаваш и да идваш и да го чакаш. Дай това, дай вържето. На този възел е много трудно ми беше. Чудих се началото, може би загубих една минута там със сигурност. Трябва леко да разплетеш. Може би, ако са се пристегнали въжетата... Ей, това е твоето, Ваня. Ей, това да. Е твоето. Да. Бутай мушка и гутна. Ага, не се трябва. Мушка, Жени мушка. Му помага. Ами аз ще го мушна, ама как да мина през това? Да, издърпай го. Ваня има затруднение, всичките ще имат една и съща плетка, която ще ги затрудни чак, много, тъй като ще трябва да направят нещо заедно. Чак, а така, пусни сега. Аз съм майко, пусни сега. Пръста ми е много зле. Така, чак се. Пръста си нарани Жени много силно, сега Ваня трябва да следва въжето. Ваня успя да премине през втория оборот, отново ще следва въжето. Вече е друго. Жени, да. Не пипаш гумата, само въжето можеш да пипаш. На неговото въже беше супер оплетено. Аз не виждах въобще какво прави. Той вика от тук. Съм викам да нода от тук, защото аз въобще не можех да разбера откъде трябва да мине. Ваня преминава трети път. Жени е много зле в пръстите, в ръката. Само въжето, точно така. Чакай. Така ли трябва? Да, да. Не съм сигурен. Дали това е правилното или се връщат, сега ще разберем. Чакай. Може би е правилното. Ваня успява да премине още един път. Сме ми хареса да играем заедно. Да, интересно. Не сме лоша двойка, не се караме. Мисля, ще се скараме по някое време. Да, просто в един момент зацепихме на тази гума, ама намерихме решение някакво. Да. Така, така, така. Чакай, минавам по това. Да, топ, намериха го.
Аз съм горд със себе, че в Survivor имах така подобна игра, като отказах на първото препятствие. Оплетох си, не можах да изляза и просто си легнах. Да, намериха го, сега Ваня идва към другия елемент. Сега е сам. Така. Ай, вземи го, дръж отгоре и въртиш. Без да разплиташ Чак. Отгоре. Добре, той има някаква стратегия. Добре, един път. Дръж това отгоре. Така. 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 Втори път. Това ни беше и тактика някаква. Тя да ми помага да гледа какво ще... За няколко неща от участъка от играта. И особено накрая, когато той трябваше да се отплете финално от въжето, вместо да се върти около колчето, което ще отнеме повече време, да върти само ръката, подпирайки с тяло к другия край, да не му пречи. И чакай, Жени! Чакам. Вече излязъл, може да обръщате! Жени тръгва първа! Ваня е след нея! Трябва да изкарате с пълния обем! Уникално темпо на Жени! Жени просто хвърля гумата! Ваня не може да я настигне! Сега я настига, сега си заедно като едно семейство, може би ще завършат и заедно. Трябва да сте необорот, Ваня е готов! Край! И Жени е готова! Браво! Доктор може ли? Доктор Боби! Имаме нужда от доктор на Жени. Ноката е обърнат и цялата е в кръв. Изпитва много силна болка в момента. Нямам никаква представа къде се контузих. В някакъв момент вече, като тръгнах да обръщам гумата и видях пръста ми на къде сочи. Не съм го усетил, сега вече почва малко да боли. Той ноктя реално се отлепил, през средата се обърнал. Ама така де, риск. Пак, че един може да се получи. Може да е ръка. Беше уникална. Ваня, беше и ти супер. Играхте като един отбор, точно като едно семейство. Помагахте си страхотно. Аз винаги съм знаел, че Жени е мъжко момиче. И това тя го показа и за пореден път. И така е нашата стратегия. Всъщност тя да играе началото, аз да си пазя малко силите и накрая да спечелиме на финал. Чакаме и другите двойки да видим и тях. Аз ще ви покажа вашия резултат, за да си го запомните. Мисля, че бяхте феноменални. Желая ви успех. Ще видим какво ще бъде времето и на Станислав и Габриела. Със сигурност можеше по-добре, но ще има те пък, ако се справят по-добре от нас, заслужава да си продължат и ние отиваме на елиминации. Станислав, Габриела, Ваня и Жени вече минаха. Беше трудно, няма да ви лъжа. Основната стратегия и на Габи казах да бъдем спокойни. Точно така, тук е много важно да запазиш хладнокръвие и да не бързаш. Когато нещата са пипкави, по-добре да ги изпълниш една идея по-бавно, но от първия път, отколкото да се оплетеш и да загубиш време там. Пожелавам ви успех! След 3, 2, 1, старт! Давай! Габи тръгна. Минавай под въжето. Издърпай въжето. Давай, излизай. Издърпай го. Давай, дръж, по-бързо. Преди играта бях малко притеснена, но когато я започнах, някакси ми се отдаваше, просто разбрах какво трябва да правя. Стоях под гумата и си я разплитах на място, като изляза вече въжето ми беше разплетено и всъщност ми беше изключително лесно. Отдолу. Дърпай, отдолу. Давай. Минавай, дърпай с другата ръка. Насам, наобратно. Към мен идвай. Готова съм, бе? Давай. Изтегляй бързо, бе. Давай. Айде, по-бързо. Давай. Още малко. Давай, предавайте. Си. Сега е Станислав. Ти можеш само въжето да му помагаш с въжето. Не можеш да му помагаш с гумата. Ето, мутано въжето. Аз няма как се муша. Отдолу, давай, размотавай. Чакай. Аз няма как се мушна. Така. Давай сега. Стой. Няма. Те са умотали въжетата. Стой. Стой. Стой да видим. Въжетата как са. Станислав изпитва някакво затруднение в момента.
там на неговата гума беше много по-трудно в действителност. Въжетата бяха омотани и трябваше да му ги разплитам допълнително и аз, за да му помогна той да излезе от гумата ми. Стой така! Дръж си гумата! Пази се! Те направиха някаква плетка допълнителна, но въпреки всичко успяват да преминат. Имаше един възел, който няма как да не да направя тази крачка, защото ще се оплета. Така успяха да разминат през... Тя успя да му разплете всичките възели. Мятай го за себе си. Още една ти остава. Странна. Тук загубиха според мен време. Давай, стани. И сега са на гумите. Старт! Станислав и Габриела. Габи е просто машина, тя му тръпна доста. Габи трябва да изкара с целия обем гумата. Още малко имаш. Габи е готова. Станиславе, трябва с целия обем да излезе и тогава ще ви спръвне. Край! Край! За мен най-големият проблем беше гумата, защото имам контузия в гърба. Но се оказа, че ръцете ми добре работят и максимално гледах да изключа мускулите отзад и смятам, че се получи работа. Браво, Станислав. Не съм доволен от себе си. Защо? Аз съм много доволна от теб, много добре минах през гумата. Човек трябва да може да се самокритикува, защото само тогава може да надгражда себе си. Направихме една допълнителна плетка двамата, не знам как стана. Детството си цял живот мрежи разплитам. Аз като бях малка и баща ми... Се ми пращаше аз да чистя рибата от мрежата. Така че доста мрежи съм разплела, явно имало за какво е имало полза от това. Значи искаш да ми кажеш, че много риба си видяла. Внимай да не се хванеш мрежата ми, това искам да кажа. Добре, това е. Ще разбереме малко по-късно дали печелите в сблъсъка или отивате при застрашените. Аз смятам, че ще се спасим и продължаваме напред. Както казват, апетитът идва с яденето. Започнахме най-отзад. Да видим, да се надяваме, че ще вземем накрая от черешката малко и ние може да е малко парче, ама да вземем от нея. Следващия сблъсък ще изправи едни срещу други Данчо и Деяна срещу Вайс и Сюзан. Теглихме чоп, първи през играта ще преминат Данчо и Деяна. Условията на играта са ясни. Другото нещо, за което аз се притесняваме за Деянчето, защото тя е много нежна и крехка. Тя е изключително умна, изключително гъвкава. Не вярвам да срещне затруднения с въжето и с гумата, но е много нежна и ме притеснява как ще дойде усилието с тази гума. Тя в живота си такива тежки предмети не е вдигала. Надявам се все пак да намери сили и да се справи добре. Готови ли сте, Данчо? Не. Дайче. Изправяш гумата и я дърпаш малко насам, за да освободим въже, малко да имаме по-спокойно да се движим по цялото въже и там ще ни трябва въже, за да можем да освободим. Ако гумата стои там, въжето е опънато, няма как се размотаем там, разбираш? Затова трябва насам да дойде гумата. Обаче първо мини през нея и така. Данчо, даде напътствия, време за играта. Данчо, Даяна, готови ли сте? Да! Айде, давай! 3, 2, 1, старт! Айде, дайче. Давай, смело. Добре, дръж. Така. Давай. Издърпай въжето. Супер. Ари, промушпай. Бързо. Добре. Ари. Те си говорят. Издърпай. Тя завъртя гумата настрани. Давай малко темпо. Дръж, една различна тактика. Завъртя гумата настрани и това и оплете леко въжето още там. Освободи сега малко. Ей, това, за което ти казах. Дай гумата насам. Умотах се на, може би, най-лесната част на играта и очаквах да съм по-гъвкава и по-бърза в преминаването през гумата. Аз нещо, някакви акробатики правих, вадих ни крака, където не трябваше изобщо да са там. Отпусни въже, направи го това широко, за да минеш цялото през него. Отпусни въжето, въжето трябва да минеш през него, дай че... Той говори много правилно, тя не го чува. Въжето... Не. Давай, дърпай. Айде, тръгвай. Минавай да видим какво ще направиш. Давай. Добре. Оправи се това странично. Къде ми еш? Това ти е долното края. Давай, добре, айде, минаваш. Оттам, чудесна си, супер си. Айде, успя. Съчетанието между това да си наблюдаваш въжето, да дърпаш някоя страна вече, коя е, не си много сигурен, плюс да се провираш, плюс да не ти падне гумата, която
Аз ако ми беше паднала гумата и трябваше да я вдигам, това ще да ми е края. Така, така си идеална, давай, перфектна си. Ари, тичай насам. Странично изправена на гумата, което я усука. Давай, дърпай гумата насам да ми направиш малко такова. Тя трябва да си направи. Тук трябва да разплетем, дай че. Ела тук. Чай се, аз държа гумата. Аз това можех да го махна, не? Можеш. Само с въжето, той работи с гумата. Чакай се. Тези плетеници там бяха много по-сериозни. Аз не разбрах точно къде трябваше да мине. Той се оправи сам. Бяха да преминат през този възел, обаче откъде им дойде сега въжето, той трябва да намери откъде трябва да се мушне реално. Защото възела разширява. Ето намериха го. Ама сега е фатално, дали помнат в коя е посоката. Аз лично нищо не мога да разбера. Въже има навсякъде. Данчо върви на някъде. Дано да е в правилната посока. Ами аз винаги намирам изход от някакви заплетени ситуации. И в живота, и в игрите. Така е така. Правилното ли? Да, правилното е. Чакай се. Чакам. Усни. Па, чакай се, натам не отиваме насам. Чакай се обърка. Кое е правилното въже? Тука, казахме. Да. Насам трябва отива. Ей тука. Ей тука трябва минаваш. Стой. Давай. Зад тебе, така. Данчо прави някакви фокуси в момента, но успява. И отиде тука. Его казва, дали е това. Много добре! Да, това е пътя! Браво, бе, Йордане, бе. Сега трябва само да разплиташ отдолу. Ами аз съм много гъвкав, въпреки че може би не изглеждам така, но съм доста гъвкав и имам много пространствено виждане. С стереометрията съм много добър. Та, благодарение на точно на визуалното ми ориентиране, мисля, че заради това се справихме. Що горе добре, можеше доста по-бързо да прелетим, но... Да, яд ме, наистина една минута надолу ще можехме да свалим, ако аз не се бях. Но си мисля, че сме завъртяла. Чай, че се замотах тук, какво става? Чай, че се замотах, казва. Добре, това на посоката пак. Добре. Отдолу пак. Супер си, Данчо, браво, това ти. Трябва да излезе. Давайте с гумите, можете. Сега, Данчо се бави и хвърля си веришката. Дай я вече на трети оборот, много добре. Браво, Данчо, тръгна. В началото адски ме болеше пръста и не можех почти да отлепя гумата от болка. Сега изобщо болка нямаше и просто забравих за това нещо и ето. Включи Beast Mode и айде. Още един Дая! Дая готова! И аз съм готов, когато изкара с целия обем! Край! Браво, момиче! Ако победим, ще бъде благодарение на нея, въпреки че тя каза, че благодарение на мен, но... Бяхме отбор. Това е най-важното, което показахме, че сме отбор. Независимо какво е времето на следващата двойка, абсолютно категорично казахте две неща. Че вие сте отбор 100% и играете заедно, без да се изоставяте, защото направихте точно това. И че вие сте едни от най-достойните. Страхотно представяне. Как се чувствате? Никакви травми не могат да ни спрат. Ти си подут целия. Играя с щупен пръст. Но това е нещо, което искам да покажам, че никога не трябва да се отказваш. Видимо, двамата сме най-слаби физически от всички. Но, млади хора, никога пред нищо
да не се спират. Каквито и да са трудностите, каквито и да е предварителният баланс на силите. Победител се влиза в играта с ум и със сърце и така се излиза. Благодарение на Дайчето, че беше толкова достойна. Ако не беше тя, ще сме отпаднали до момента. Това е. Вие показахте как се играе игра отборно. Вашето време е 4 минути и 32 секунди. Дали ще е достатъчно и ще продължите напред или ще загубите, ще отидете на битка за реванш, ще разберем след малко. Аз си мисля, че времената ни ще бъдат доста изравнени, защото наистина виждам, че минахме горе-долу добре. До момент на концентрация да, е и да. Наша и тяхна. Така че ако Вайс и Сюзан всъщност са по-напрегнати, повече бързат, може би повече ги блъска адреналина, може да се оплетат повече на въжетата и всъщност нас това ни е шанса, защото и двамата са много силни и с гумите 100%. Така че стискаме палци да се оплетат и да се завържат и да не могат да се измъкнат повече. Вайс, Сюзан, пожелавам ви успех! За мен двойката, която ще им бъде най-трудно е на Сюзан и на Вайс. Вайс е по-избухлив, Сюзан и тя. И мисля, че точно тези възли, в които те трябва да преминат, там ще срещнат трудности и ако се оплетат, край с тях. 3, 2, 1, старт! Сюзан тръгва. Гумата, бе. Дига гумата. Преминава през първото. Дай пак там. Да, ама съм тъх тук. Вай си казва. Ай! Точно така. Може да се върнеш на обратно, не се знае. А? Дай пак там. Ще мине отдолу сега. Сега съм ужнеш отдолу. Мисля, че имах предимство за това, че съм малко по-фидна и мога да влезна през дупката, въпреки че беше малка и имаше възможност да си бутнеш гумата. Прави се, успя. Сюзан успява да се ориентира много добре със своето въже, не се оплете. И сега излиза и предава на Вайс при маркера. Давай. И предава на Вайс. Вайс ще прави нещо различно от всички останали. Изправи си гумата, давай. Тя пада. Дига я. Изправи я. Оставай. Вкари въже. Вкари въже. Дай въже оттам. Дала съм, има много. Още трябва. Давай. Няма откъде да мина, човек. Моя възел беше много заплетен и направихме грешка, че не си го разслабихме, което трябваше да се случи. Това беше уж плана. Те сякаш още повече го стегнаха. Сега го разширят. Да видим, ще разширят ли всичките. Ти лут ли си, бе, бат? Давай. Сюзан, само въжето му държиш. Нямам се. Няма как да мина от тук, брат. Те сякаш го стегнаха. Беги. Направиха... Дай ми въжето. Ето ти. Просто не разхлабихме самите плетки и то откъде да мина. Нямаш как да мина. Сякаш се объркаха много и си стегнаха въжето още повече. Човек, тук е много затегнато. В смисъл, няма как да стане това. Има, давай. Ето, тя започва да разхлабва вече халките. Няма, той тук има много въже. Разхлаби халката още веднъж. Трябва още, да разхлабите. Още. Разслаби, не спирай. Няма, аз трябва мина целия от тук, човек. Ще минеш. Давай. А, ето, че се сети. Разшириха си го накрая. Вайс премина, може би. Добре, сега обаче стана още по-заплетено от сякаш си. Подпирай, защото аз не мога да ти я подпирам. Не, ти го разхлаби. Разхлабям ти го, ето. Разхлаби му го, Сюзан. Вайс продължава, вече хванаха. Чакай, отгад разми. Давай. Хванаха темпо.
Дръж. Сюзан, не мога. Първа забележка. Не дейте да пипате гумата. Няма потвърда, стои да си пада. Добре. Постои да си пада. Много добре, вече темпото е съвсем различно и разбраха какво трябва да направят. Вайс вече наваксва доста добре. Още постави го. Съвсем малко му остава, за да излезе. Само сега да не се объркат. Сякаш беше на финала и имам чувството, че... Нищо мисли. Да! Дръж да. Си я! Да, това е. Сега трябва да влезе там, където ето го въжето края. Точно така, само че си го стегнаха сами. Давай! Току-що, давай! Да, ето го! Вайс го фана! Оплетоха се, но все пак успя! Накрая го отхлабихме, като го отхлабихме. Си излезнахме, не е нещо сложно, просто не го отхлабихме като хората. Мина ли? Не, закачих се някъде. Закачи се някъде! Чакай, чакай! Да, ето го! Ето го, успяха! Сега трябва да се развиеш. Само ръката отдолу. Така. Минавай под него. Държи го над мен. Ето, държи го. Браво, много добре. Трябва да излезеш от въжето, за да започнете. Чакай, давай, почвате. Сюзан е готова! Давай! Давай! Браво, бе! Моята гума не беше тежка, просто няма много сили в момента. Та гума е някаква смешна, човек. Смисъл, а на второто, още на второто обръщане ми изчезнаха краката. Не е никаква сила, брат. Вайс с гумата беше брутален. Не знам каква сила не си имал, обаче пърляше като все едно пърляш кофичка от кисело мляко. А Сюзан, да не говорим с звуците. Право ми причерня. Не ме е яд, честно казано. Как не те е яд, бе? Ми не ме е яд, защото... Мене ме е яд. Еми сега, какво да направим? Не знам, може би вече това, което съм преживяла в игрите, знам, че да ме е яд не... няма да помогне с абсолютно нищо. Просто прекалено бързо започнахме на втората гума да единия, втория, другото, което че гумата падаше постоянно и аз се подпирах с крака и може би това, че тя падаше постоянно, това много ни обърка. Еми. Нищо не. Всичко е наред. Нищо не е наред, човек. Той си бях тия възди. Споко. Всичко е наред. Хай стрелам, брат. Аз не мога да игра повече. Стига дай. Много ми е зле. Направо краката ми ги няма. Спокойно. Дишай. Сега чувам, че Вайс казва, че иска да си тръгне, че няма никакви сили повече. Той е обезводнен, изтощен. Ще видим какво ще стане сега. Понеже съм се обезводнил от сутринта и сега ще ми влеят някаква система, да видим, мога да дава живна евентуално. Абе, екстра съм просто трепера и нямам сила нито в ръцете, нито в краката. Нищо ми нямаме, ти говори с какво ти. Само няма вода в мене. Дай да ти поливам отгоре. Съм саксия. Ми сакси си, явно си слънчазвам. Но направо ти казвам, съм пресъхнал целия. Нищо ми нямаме. Ти готли си? Просто съм се обезводнил. Аз сутринта ти не мога говориш, ходах 8 пъти до туалетна, 35 пъти ходи да пикам. Аз ще ходя да видя дали ще се бием на още една битка. На едно кръв. Добре. Добре. Какво би се биме, да имам две кръв се така. Айде. Пусти му, хой го стисни, това изтече по-бързо. Айде, да, да. Айде. Време е да обявим и резултатите от отборните битки, които трябваше да определят кои двойки ще станат финалисти и кои двойки ще отидат като застрашени към другите отбори. Разбрахте вече, Вайс е в недобро здравословно състояние. Направихме му необходимите процедури, но не се чувства добре и се възстановява. Изиграхме 4 отборни битки, като
Мое ляво бяха отборите на Ваня и Жени Джеферович, които се изправиха срещу Станислав и Габи. В крайна сметка Станислав и Габи успяха да победят Жени и Ваня в тази игра и те се присъединяват. Те се присъединяват към групата на победителите. Отидете при тях. Станиславе, Габи, как се чувствате вече от страната на двойките, които спечелиха своите сблъсъци? По-спокойни ли сте? Няма да играете следващата игра? Ами определено от дясно се чувстваме по-добре. Днешния ден премина добре, спокойни сме за днешния ден. Естествено остава още доста до финал. Аз съм много доволен от Габи. Благодаря. Просто днес беше уникална. Според мен Габи го износи на тази игра, защото тя му помагаше много с въжета. Габи е дъщеря на Ники Мартинов, с който сме били ние в един сезон Survivor. И Ники Мартинов ме учи мен да връзвам и развъзвам възли и предполагам, че Габи така е израснала, така че много добре знае какво да прави с въжетата и той идва от баща и затова всъщност имаха успех. Защото ако не беше така, според мен той ще се оплете, ще се откаже и нямаше защо да може да мине оттам, така че Габи го износи в тази игра. Но това е играта, точно за това. Тук ни би Ники Мартинов. Да. Ники Мартинов каза, че никой няма. Би, ама би. Би ни през да. Габи. Ама виж, са, да, би мене, би, факт. Да, на игра ни би. Това е факт, това е факт. С въжетата абсолютно оттам идва всичко. И това може би най-подценяваната двойка като цяло, но според мен са една най-силните точно, двойки. Точно, да. Аплодисменти още веднъж за вас. Вие сте третата двойка, която отива напред. Олекна ни след цялото това напрежение. В крайна сметка дени за нас завърши добре. Отлично даже. За пореден път не е важно как тръгваш, важно е как продължаваш. Ние вървим само нагоре и това е нашата цел. Разбираме се все по-добре, опознаваме се. Да, не е важно колко пъти ще паднеш, а колко пъти ще станеш. Ваня, Жени, отидете при Веско. Улево. Краси ми посреща. Е, вашата компания, как сте? Пореше ни е забавно. Е, не е приятно. Чувството да сме в групата на отпадналите със сигурност не е най-приятното, обаче от друга страна си говорим, че ще минем игрите и ще сме знали, че сме си играли всичките и сме се раздали на 100%. Са тук от това, че сме тук. Другото нещо, което е хубаво, ако се справим тази игра и продължим, може би ще има леко и подценяване, защото днес аз специално не се справих толкова добре, който аз обичам да ме подценяват. Не, това е хубаво, да, не си. Ако сега се справим, следващите игри сигурно ще са ни подценили доста. Така че ако успеем да се върнем, мисля, че имаме големи шансове да стигнем много далече. Ваня, имам един въпрос към тебе. Добре. Срам ли? Сбърка с стратегията или стратегически отиде там? Колкото и да беше Жени добра, все пак стратегията каква беше? Да загубиш или просто се не, случи така? Не, просто както? Бавно загрявам и докато вляза в час, то минава дните и се надявам поне последната ли. Да не е последната игра тази, която следва. Но чувствам се добре, наистина, като на почивка. Да, виждам Жени, тя е вече без нокът. Тя е вързана. Посиняла с пукани вени, ти си на почивка. Именно, дами и господа, Жени е с много контузии, а Ваня е без контузии. Той е на почивка, а тя е на един мини сървайвър. Той е на Павел Баня. Да. Преминаваме на там. Дая и Данчо, и Сюзан, и Вайс, който е тук отзад и възстановява. Двойката, която продължава напред в този сблъсък е... Данчо, Дая, това сте вие. Отивате напред. Класирате се към финалите. Данчо, Дая, как се чувствате като отбор, който продължава напред? Как се чувстваме, Диана? Ако имаш друга партньорка, питай си я нея. Дея? Ордане, ще ритна, бе. Дай да почнем като хората. Ма да не ми бърка името, защото ще го застрелям. Няма ли си игра с теб? Добре, Даная. Тъпанар. Айде, давай да вършим. Ма, давай... Как се чувстваме? Йордан да кажеш, защото аз се чувствам добре. Особено когато бия, се чувствам тъмън. Ами, аз имах такъв един план минимум, идвайки насам. Едната от задачите беше да не сме последни на общата битка в начало, не бяхме последни
И ако можем да победим някой от така наречените фаворити, защото за мен има фаворити, и това го успяхме да го направим, така че аз съм доволен от представянето ни до момента, въпреки че с малко контузии и така, но ще направим всичко, което е по силите ни напред. И аз се чувствам добре. Винаги е хубаво, когато побеждаваш, въпреки че силите бяха според мен доста изравнени. Имахме може би и малко късмет тук при преминаването през гумите, но... Стига с това късмет. Няма късмет. Има, виждам, решавам, минавам. Другото е, не знам как да мина, не съм минал. Няма късмет, просто си по-добър. Добре, бяхме по-добри в тази игра, според Даяна. И се класирахме напред. Пожелавам ви успех в следващите битки, които ви предстоят. Сюзан, Вайс не е до теб. Как се чувстваш в момента като участник, който е при застрашените от отпадане? На кой въпрос да отговоря, че Вайс не е до мене, ми е екстра. Нали сещаш, че огледа? Обаче усещам, че е жив, така още ме дразни. Не, шегувам се, ами... Не ми е много приятно, че го няма и че не е в добра кондиция. Даже му предложих, ако иска да не играем, да приключим, за да се чувства добре. Но той каза, че ще играе и що ме казал, значи ще бъдем окей в битката. Не се преценявам изобщо. Не се и предавате в никакъв случай? Не. Да сме в групата на глупаците, звучи чудесно. Там не е мястото. Си разцъкаме каквото можем и това е. Сега ще играем до последно. И така, на вас честито, вие ще може да наблюдавате само, което е по-добрия вариант. А на вас ви предстои една битка, която ще тества вашата издръжливост и вашата психика. Но най-вече вашата отборна игра. Стискай. Стискай. Навия, ако искаш. Давай. Давай. Дръж. Жени прави жертва, за да може Ваня да се нагласи. Жени наведе доста тялото напред, за да може Ваня да направи по един оборот. Отново. Краси е много зле. Ма не мога. По-къс се ръцете от на другите. Аз не мога да държим цялата гума.